Тук са 12, значи повече от 12 надолу не може да е взел. Къде е това? Диг му тут. Айде. Не там бе. Чай, че не мога го пана, бас. Така се прави. Засли го нататък. На къде е нататък? Е, нататък. Там не мога да се сила, да, мисля, че Там не. трябва да чупили се. Не, остави. Какво става, бас? Какво е толкова мислим с теб? Чай, че не мога го пана, бе, по-бавно. Не бързаш, а? Има ли зала или няма зала? Има си.